Добър вечер, това са новините на телевизия Шумен на 25 май. Аз съм Ирина Павлова. В началото започваме с водещите теми в емисията. Община Шумен предоставя на ВИК свои активи. Обектите са изградени през последните години с европейски средства. Общинският съвет се обяви против увеличаване капитала на държавата в Шуменската болница. Решението беше взето на днешната сесия. Шуменският музей въведе система за бърз достъп до информация за атракциите си. Община Шумен да предостави на ВИК дружеството активи, публична общинска собственост, реши днес местния парламент. Това са изградените с европейски средства, разширение на пречиствателната станция за отпадъчни води, помпена станция с напорен колектор, захранващи мрежи и съоръжения. Община Шумен предостави на ВИК за стопанисване, поддържане и експлоатация новоизграденото биологично стъпало и захранващ водопровод до пречиствателната станция на обща стойност 24 726 000 лева, както и помпена станция за отпадъчна вода в Дивдядово с напорен колектор, захранващи мрежи и съоръжения на обща стойност 2 157 000 лева. Това беше втората тема, която предизвика дебат в сесии на зала днес. Според общинския съветник Добромир Драев, прехвърлянето на активите неминуемо ще доведе до повишаване на цената на водата. Има тясна връзка между прехвърлянето на тези активи и повишаването на цената, неприемането на бизнес плана на ВИК оператора и създаването на психозата, че видиш ли, цената на водата в Шумен трябва да бъде повишена, защото ВИК оператора има финансови проблеми. Най-отговорно от тази трибуна казвам и заявявам, ВИК оператора няма финансови проблеми. ВИК оператора е в блестящо финансово положение. Може би е най-печелившата процентна фирма в Шумен. Въпреки че прехвърлянето е правилното решение за общината, която до момента е направила около 100 000 лева разходи по пречиствателната станция, Драев призова съветниците да гласуват против заради гражданите на Шумен. Ако ние не гласуваме прехвърлянето на активите сега, след няколко месеца, ще трябва да гласуваме актуализация на бюджета на общината, за да можем да плащаме амортизационните разходи на тези активи, каза от трибуната професор Добрин Добрев. Ако не гласуваме тия активи, мисля, че общината ще затъне в една много тежка криза. Помислете върху това. Значи, колеги, Нямам друго решение на този въпрос. И само да завърша. Преди време, тук беше казано от един колега, че това предприятие се води към фалит, за да може да бъде приватизирано. Слава Богу, тази хипотеза отпадна с решението на правителството да не се допуска приватизиране на активи. В залата се чуха мнения, че прокуратурата трябва да провери как е управлявано ВИК дружеството и след това да се прехвърлят активите. Кметът Любомир Христов припомни какви разходи прави общината. Само да кажа, че общината всеки месец дава по 25 000 лева. Вие какво искате да фалираме общината? Аз ви изредих какво сме платили от началото на годината. 1 200 000 за фаболист, повтарям го, 1 200 000 имаме да дадеме по неплатените средства, 250 хиляди днеска превеждаме, 750 висят. Какво чакаме? И сега всеки месец да даваме по 20 и ще фалираме общината. За прехвърляне на активите гласуваха 32 съветници, против бяха Добромир Драев, Даниела Русева, Бисерка Йовчева, Христофор Крумов и Добрин Чайлев, а Асе Аспарухова и Диан Станчев се въздържаха. И още за работата на Общинския съвет. Представителя на общината да гласува против увеличаване капитала на държавата в многопрофилната болница в Шумен. Това решиха днес общинските съветници. На 8 юни ще се проведе общо събрание на акционерите в болницата.
Общинският съвет в Шумен упълномощи представителят на общината доктор Светлана Маркова да гласува против и промените в устава на дружеството. По точката за освобождаване от отговорност на борда на директорите за 2016 година, доктор Маркова ще гласува въздържал се. Съветниците от БСП не участваха в гласуването. Те припомниха, че са били против обединението на болницата с тази в Нови Пазар, което е довело до лошо финансово състояние на лечебното заведение. Местните парламентаристи бяха единодушни, че трябва да се увеличи капитала на общината, а не на държавата. За решаване на проблемите в МБАЛ Иван Йонков призова да се търси контакт с всички акционери. Другите 9 кмета и 9 общини, менеджмента и съответния ресорен министър, който е принципал. В това отношение, може би господин кмета ще каже нещо, но според мен в тая посока също трябва да се работи. И последно, което искам да кажа, безспорно, в случай, че се изпълни тази оздравителна програма за 1,5 милиона, това е добре. Но трябва да сме наясно, че това само ще задържи финансово на сегашното ниво МБАЛ. Няма да има промяна и не се предлага такава нито по отношение на рязко промяна на качеството, нито по отношение на търсене на финансови средства за развитие на здравната услуга през МБАЛ тук. Седат Кадир подчерта, че проблемите на болницата са сходни с тези на много други в страната и за целта е необходима промяна в нормативната уредба. Да се промени начина на финансиране на съответните клинични пътеки. Защото това е един от най-важните елементи за едно добро развитие на лечебно заведение. Така че в тази връзка мисля, че трябва да намерим един диалог с Министерството на здравеопазването. Местните парламентаристи се обединиха около идеята общината да аргументира с цифри искането си за увеличение на капитала, предварително да информира принципала и да поиска свикване на общо събрание. Кметът Любомир Христов информира, че е поканил на среща кметовете на другите общини, за да обсъдят финансовото състояние на болницата. Община Шумен, знаете, че стриктно си внася лептата от 100 000 лева годишно. И аз ще помоля вас, когато гласуваме тази сума, ние от сега нататък тези суми да ги даваме за определена дейност, за определена уредба, която могат да закупят към общината. Да, до сега така сте го правили. Искам и за напред да го правим. Проблема с кадрите, да, прави сте, но проблема не е само с медицинските работници. Проблема с кадрите и с инженери, и с химици. Проблема не е само за Шумен, проблема е за цялата ни държава. И тук, говорейки, едва ли по някакъв начин ще помогнем, за да дойдат специалисти в болница. Това, което направихме като реално действие, е именно откриването на филиала. Общинският съветник Наталия Стефанова поиска отлагане разглеждането на докладната за създаване на временна комисия, която да провери финансовото състояние на лечебното заведение за следващо заседание. Следва информация от Енергопро. Компанията приключи фактурирането на потреблението на абонатите за април. Във връзка с влезлите в сила нови цени на тока от 7 април, месечните фактури съдържат два подпериода. По старите цени са начисленията за консумираната електроенергия до 6 април включително, а по новите след тази дата. От енергийната компания уточняват, че ценовата промяна ще се отрази еднократно в сметките. Останалите теми в емисията. Новите технологии навлизат все повече в музейните зали. Система за бърз достъп чрез така наричаните QR кодове вече функционира в Шуменския регионален исторически музей. Каква информация за находките осигурява приложението, вижте в следващия репортаж. Системата за бърз достъп вече е на разположение на посетителите в централната експозиция на Шуменския регионален исторически музей. QR-кодове дават информация за отделни ценни находки в 8-те зали. Това е система за бърз достъп, която осигурява допълнителна информация, свързана с всеки от избраните предмети. Това са място на откриване, особености, допълнителни изображения и още допълнителна информация, която е качена в изградена база данни. QR-кодове осигуряват информация и за 5-те градски експозиции в Шумен, като наблюденията на музейните специалисти са, че посетителите в централната експозиция вече проявяват интерес към интегрираната нова система.
Това е още една стъпка към улесняване на достъпа до информация, свързана с централната експозиция. След въвеждането в експлоатация на платформата Добавена реалност, която на сходен принцип осигурява също така допълнителна информация под формата на клипове, презентации, това е още един от съвременните методи за работа с публики. С двумерни баркодове, които могат да се четат с помощта на камери, на смартфони, таблети, лаптопи и други специализирани устройства, са снабдени и новите сувенирни билети в двата национални историко-археологически резервата – Плиска и Мадара. Книга с истории за човешките взаимоотношения в Япония беше представена днес в Шумен. Моши Моши Япония разказва за личните преживявания на автора й Юлиана Антонова Мората през 15-годишния й престой в далечната страна. Книгата събира действителни преживявания на Юлиана Антонова Мората, случили и се в далечна Япония. Публикувани са първо в социалните мрежи, но под настояването на нейни почитатели са събрани в книга. Това са отделни истории, които аз бях описала така в Фейсбук, но има и кратки новели, които са нови. Повече от 20 неща не съм публикувала никъде. Това са истории за отношенията в Япония, не за красотите на тази страна. За тях може всеки един, каквото го интересува, да намери във Фейсбук. Това са отношенията между хората в една далечна страна. Книгата не е роман или пътепис, а реални случки, описващи отношенията между хората в Япония. Ето защо и заглавието на изданието не е подбрано случайно. Моши Моши означава на японски ало, но има и друго значение, което означава: извинете, мога ли да ви помогна, имате ли от нещо нужда, бих искал да съм съпричастен към вас и това, което вие в момента изпитвате като неудобство или нужда. Антонова призна, че не е очаквала книгата и да пожене голям успех. Читателите обаче я опровергават, като за броени дни скупуват първия тираж на изданието в началото на декември миналата година. Сега на пазара се разпространява четвъртия тираж, като интересът не отслабва. Православната църква днес чества големия християнски празник Възнесение Господне или Спасов ден. Празника се отбелязва винаги в четвъртък, 40 дни след Великден. Според вярванията, след възкресението си Исус Христос в продължение на 40 дни се явявал на своите ученици, за да беседва с тях и да проповядва учението си. След това той се въздигнал в небесата, с което завършва и акта на човешкото спасение. Освен светъл ден за християните, Спасов ден е почитан и от редица гилдии като техен професионален празник. Една от тях е тази на шофьорите. Трудна или подценявана е тази професия, попитахме професионалните водачи. Трудна ли е професията? Много. Натварено е движението. Всеки кара както си иска, спира където иска. Какво ще си пожелаете за празника? Живот и здраве. Трудна е, всяка работа е трудна, няма лека работа. Какво си пожелавате за празника? Кога си пожелая? Повече работа. Повече клиенти може. Повече клиенти, да. Спасов ден се почита като професионален празник и от хлебарите, сладкарите и строителите. Народните вярвания гласят, че ако на Спасов ден вали дъжд, годината ще е богата, а реколтата обилна. Днес имен ден празнуват Спас, Спасена, Спасимир, Спасимира, Спасяна и Спаска. В края на емисията отново ще припомня, че Община Шумен организира кампания за събиране на отпадъци от електрическо и електронно оборудване. Инициативата ще се проведе на 30 май вторник. Гражданите могат да предадат старите електрически уреди в три мобилни пункта. В двора на бившето пето основно училище от 9 до 11 часа, на паркинга на регионалната библиотека от 11.30 до 13 и в квартал Тракия до заведението Байданчо от 13.30 до 16 часа. На площадките ще се приемат също батерии и акумулатори. Сега нека си припомним водещите теми. Община Шумен предоставя на ВИК своите активи. Обектите са изградени през последните години с европейски средства. Общинският съвет се обяви против увеличаване капитала на държавата в Шуменската болница. Решението беше взето на днешната сесия. Шуменския музей въведе система за бърз достъп до информация за своите атракции.